Уважаеми зрители, разговаряме с Георги Панайотов и неговият ръководител Красен Давидов. А поводът е, че Георги е спечелил престижното второ място в много важен международен форум по математика и проектиране, който се е провел в Москва. Повече подробности от тях двамата. Значи много сме доволни. Взехме второ място на състезанието. То е разделено на секции. Нашата секция е история на математиката. От около 35-38 други реферата, защото някои хора бяха в отбори. Ние сме на второ място. Според мен това е доста престижно и много се радваме всички. Имахме известни трудности. Много се бяхме притеснили по едно време, тъй като само ние докладвахме на английски, всички други на руски. Колко бяхте от България? Българската група беше 15 деца и 10 преподавателя. И можеше ли да бъдеш и първи? Моля? Първи бяха само руснаци от нашето направление, защото те са малко националисти, английски гледат да го подрязват където могат. Пък и в нашото жури бяха само руснаци, нямаше българи. Ако имаше българин, той можеше да понапише малко повече точки и да вземем престижното първо място. Трудно ли ти беше? Изпитваше ли някакви притеснения по време на проява? Винаги, когато трябва да говоря пред публика, се притеснявам малко, но напоследък свикнах. Интересно ми беше много, че казахстанците, които не разбираха английски, даже и руснаците, слушаха с много голям интерес самото ми представяне. Темата включва много руски неща, затова и журито се трудна, въпреки че не разбираха напълно. PowerPoint презентацията беше на руски, така че който не разбира, просто се четеше. И мисля, че се справихме доста добре. Питаме и твоя ръководител как ти е подготвил и как видя тази надпревара. Най-напред искам да кажа, че второто място е повече от престижно. Първо място, живот и здраве, ще спечелим първо място. Състезание, напред целият живот е едно състезание. Темата беше история на математиката, един клон от математиката, наречен информатика. И се проследяваше развитието на компютърната техника, информатиката, личности свързани с информатиката, Лайбниц, Тюринг, Бабич и т.н. и други личности. Развитието на компютърната техника, машините ENIAC, първите в Европа MESAM, мала електронна счетна машина, уникалното постижение за света BESAM 6 машините и нещо далеч по-уникално, машини, които работят в вторична симетрична бройна система. За сега такива машини има конструирани само в Русия. Имаше на времето такива. Предимствата са по-малко най-икономична от страна на памет и точност на пресмятането. Освен това и логика, вторичната логика е далеч по-близка до нормалното човешко възприятие, отколкото двоичната логика. Не на всеки въпрос може да отговориш с да или не. Отговорът може да бъде и не знам. И оттам нататък тя се доближава далеч повече до нормалния човешки живот. Така че има още доста работа. Крайната цел е да се моделира интерпретатор, компютърен език, който да симулира всички тези неща, аритметичните пресмятания и вторичната логика. Живот и здраве, и това ще го направим. Доста интересно. Георги, най-добре ли се представи от всички българи? За мен е най-добре. Значи от мен друг отговор няма да получите. Питаме накрая и него, какво очакваш от себе си така в бъдещ план? Да печеля още състезания и да отида да уча в някой престижен университет. След това най-важното да си намеря добре заплатена работа и да се устроя в живота. Нека повече млади хора като теб виждат нещата по този начин, доста по-различен от нашето ежедневие. Мерси. Дано да има и повече такива деца.